Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в Prison Simulator. Именно, където сме полицаи, които работят в затвора. Както виждате долу в десния тъгъл, и миналия път това, което направихме, можем да бъдем и корумпиран полицай. Всичко зависи от нас, колко интересно ще си го направим. А вие, ако искате още на тази поредица, защото забелязах ето тези коментари, съответно, че искате да продължа с тази игра. За да ми го покажете, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Днешен гост ще ми бъде Батков Ангел, с който и утре ще бъда на живо в Facebook страницата ми, където ще продължим играта Бягство от затвора в 16:00, така че не изпускайте утрешния стрим, линк към него може да откриете долу в описанието. А сега да започваме. Женещо, ба Ангеле! Здравейте и добре дошли в днешния клип. Радвам се, че съм гост. Млъквай. Добре. Ще те вкараме в затвора, какво ще кажеш? Аз там никога не бих отишъл. Да, това е много лошо, деца, не го правете, не правете глупости. Нали знаеш, че те не те питат дали искаш или не? Мамка му, верно. Така, виж, мога да взема този пожарогасител и да ти... What the fuck? Дори не знаех, че мога да пръскам. Така, отиваме на Prison Yard-а. Само да видим откъде... О, здравей, колега! Така, Free Time Social Room. Тук аз и моите приятели можем да си отпочиваме. Трябва да разгледам за някакви си ентертейнмент, като играене на карти или дартс. Чай малко, не ми казвай, че тук се цъка покер. Мога ли да цъкам дартс с някой? Приятел, а цъкаме дартс. То не е добър с стрелянето. Чакай бе, тогава защо имаш пистолет? На никой не му си играем, аз ще ги сбия след малко. Ще сбия. Опа! Без да искам! Бягай, Фончо! Брат, наистина без дискам. Туалетна. Не работи. Е много хубава работа. Разби вратата, бе. Чай само да хора от туалетна, че ще на мен ми се приходи. Стой, Ангеле. Забавлявай чата, докато съм там. Добре. Чакам вече час, Васил, да си дойде. Помежду другото, това чакаме, може да ни последате в Инстаграм. Има ни в описанието. Линк. То не е линк ми, то е такова. Мамка му, това го изрежи, това не го казвай. Чакай се. Междувременно, може да ни последвате в Инстаграм, в описанието ще има нашите инстаграми, моя и на Васил. Последайте ни, близо сме, аз поне лично съм близо до 1000 фолуера, така че съм ви много благодарен. Така, айде да продължаваме нататъка, защото определено не бях за тук. Отваряме тази врата. Идваме насам и това, ако не се лъжа, трябва да е отвън, да. Така, трябва да следя за... някакви подозрителни ситуации. Да ги предупреждавам, да ги насилвам или дисциплинарно, да, както казах, да ги удрям. Трябва да следя за побоища. Ако е достатъчно спокойно, мога да си цъкам баскетбол. Това нещо, на което преди загубих. И трябва да следя за времето. Не трябва да ги оставям повече време, отколкото е необходимо. Аз така. Аз съм гледал, тук стават някакви боища. Виж го тоя бат, камрад. Тия ще се сбият още преди да са стигнали. Марко! Майко, погледни ги. Аз съм се приготвил да ги топалкам. Ето, бърдатя! Това ми е подозрителен! Аз имам и други колеги. Ангеле, седи за някаква нелегална дейност. Ще иска да бягат от затвора, сигурен съм. Тия са дошли да цъкат баскетбол. Да, ако искам мога да дойда да претърся някой. Тия тренират. Браво, маняци, само така. Така, аз ако искам, мисля, че тук мога да направя някоя кофичка. Ако то пич мръдне. Не иска, този е агресив. Ау! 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 Кво бе? Какво съм ти направил, бе? Ей, лягай, бе! Това какво иска, бе? Ей! Така, добре. Оправихме ги. Тук май някакви далавери стават, я чакай малко. Той искам да го претърси, стой мирен. Стой мирен. Така, добре. Всичко е точно. А я този тук. Неутрален е. Чисте. А не можеш да изкараш палката за повече респект? Да бе, аз мога.
Въпросът е, че не помня как ставаше. А! Ето бе. Ето е палката. По принцип съм ги оставил повече от необходимото време. В момента това, което се натрупва отстрани е... допълнителен респект от затворниците за това, че съм ги оставил навън. Тоест няма те бият? Не, тоест имат... ще гледат малко по-добре над мен, да, точно така уважение. В момента респекта им към мен е 39,9. И мисля да не прекалявам. И да ги прибирам вече. Така че... Хайде, момчета. Сега тези останалите би трябвало да ги приберат. А, така, сторявайте се. Аз ако желая мога да дойда и да потренирам. Този ми взе лежанката, обаче... тук няма да мога. Ай да мръднеш, ако може. А, готово мръдна. Само с надиве, човек. Така, ай да потренираме. Дай му! Дигай! Айде де! Айде де! А защо не ми ги зачита? Охо, охо, край. Лечи си колко си тренирал. Айде де! Твърде бързо. Блас. Брат, не, герой ми не става за полицай. Миналия път ги правих перфектни. Как твърде бързо! Ай, готови сме. Така, плюс 20 стамина. И 10 долара за тази тренировка. Така, те са се прибрали, това е супер. И отиваме в стаята за претърсване. Респекта, виж, вдигна се с 3% към затворниците. Добре. Така, Гери, сега тук, това ми е любимата стая, човек. Идваме насам. И май няма нищо обаче. Чакай, трябва да отида на бюрото. А! Ще оставя, това миналия път го нямаше, защото беше туториал. А то се остане и работи. Така, взимаме го това. И... чакай малко. Welcome to prison. Сено, welcome to home. Трябва тебе да те претърся също. То агресивен. О, виж го какво има! Виж го какво има! То си казва Иван. Ще реже стените. Ще му ги взема за жена, ме. Не иска, не дава. Дай пари. Добре. Ще се направя, че не съм видял нищо. Готово? Така. Да му прегледам документите. Казва се Иван Мартин. Иванчо. Иванка. 75-ти набор. Леле. А и трябва да му подпиша документите. Така. Опа. Биеме един печат. Айде. Бай, Иванчо. Честито, вие сте в затвора. Заповядай. Тук не ме гледат за това дали... смисъл няма човек, който да ме наблюдава. Иначе ако има някой колега, който ме наблюдава, няма да му позволя, нали, да вземе такива работи. Почивка! Така. Искам на тази почивка да подсъкам дарц или там каквото е. Къде беше? О, това репил е много голямо. Оле, къде беше? Не е като в роплея. Ето насам. Аха, шутинг рум. Я? Взимай мката. Не, искам с нещо малко да започна. Пистолетче. Оу. Бах ти готиня пистолет, човек. Добре. Презареждаме, определено ми харесва.
Трябва ще стрелям по-далече, без да се прицелвам. А, това последното не стрелна, на уж го оцели. 26 секунди. 87% и ми дават пари за това да се тренирам. Това е много добре. Така, сега трябва да отида до затворническите клетки. Здравей, колега. Все още съм второ ниво и не съм отключил кой знае колко неща. Този нещо бърза. Така. Здравейте, затворници. Така, тази проверка е малко по-различна от първата. Клетките са им отворени. Ето, маняк, сега го пребих. Леле. Мой. Масло, мале. Колеги! Ступайте го. Кой е тоя? Джозеф. Тайлър. Бе, тук е Джозеф. Някакъв генг е, виж го. Някакво куче. Булдог, сега това е моят генг. Защото аз ги създавах. Тия генгове са мои. Това е моя брат. Ме бие Максо тук, така. Да започвам преброяването. Един. Шлак. То си седна маняк. Така, то тука го няма. Айде да си ходиш обаче. То ще го сбия след малко. Ангеле! Охо, бой! Бой! Бъри палката! Тия са нещо! Три ще пробият. Няма споко. Нещо много са си помислили. Ей! Отивай си в клетката, бе! Ще ходиш ли, бе! Айде! Така, давай. Да продължим с преброяването. Този е тук. Това клевеше, но не се бие той. Този е тук, тук. Заминавай. Заминавай. Айде и ти. Опала, опала. Тука един липсва. Така. Липсва Тревър. От GTA. Къде е този маняк? Тревър, чо? Не, това е Марк. Марк Браун, коя му е килията? Правилно. Ето го, ето тук е. Чакай, трябва да говоря с него. А кого нас не да. А, ето го, виж, този е добър. Хармлес. Безобиден, добре. Влизай си в стаята. Дейвид Мартин, трябва да поговори с него. Така. Този се прави неинтересен. Виж го има око отзад. Така, и този е преброен. И остана само Брайан Браун. Алоха. Алоха. Така. Плюс респект, айде. Браво. Този е неутрален. Джим. Разколников. Руско-американско име, така. Време е да ги затворим во веки веков. Штрак. 5,7% нагоре от различните затворници. И е време да отидем да кажем на шефа, че сме си свършили работата. И най-вероятно ще вдигнем ниво. То, колега, все е назор нещо. Според мен има диария. Така. О, здравей, ушев, дебелака. Късти, бе. Ти минаваш на нормативите там. Чакай, брат, че тука е... цял лабиринт. Его и той, дебелия. Ко става, шефе? Така, готови сме за днес. Дигнахме трето ниво. Имаме $10 заплата. Гард респект 10%, затворнически респект 3%. Възможност за бунт минус 1%, което е много-много добре. Ами хора, така свършваме с трети ден. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, искате да гледате четвърти ден, възможно най-скоро, не забравяйте да шубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме сите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до следващия път.